посрещнем хиперсенса Митко Парашкевов. Какво чакате? Аплодисменти! Заповядайте, господин Парашкевов, добре дошъл в нашето предаване. Вие сте хиперсенс. Какво точно означава това? Ще ви кажа. Има екстрасенси, които имат свръхестествени способности. Хиперсенсите също имат свръхестествени способности, само че при нас, хиперсенсите, това, което пожелаем, това се случва. А има ли мегасенс или нещо такова? Или гигасенс? Всеки може да се нарече както иска. Добре, Кой ви нарече повече? Аз. Добре. Значи аз си измислих едно учение. Хиперсензорика, с теория, с практика. Кога и как един човек осъзнава своята хиперсенсуалност? В смисъл, случва се нещо свръхестествено или просто трябва да изкара пари по някакъв начин? Да, хапете паяк. Това е пример. Ами как да ви отговоря? Той не може да разбере какво е, докато не го усети. Кога го усетихте вие? 87 година. Всеки ли може да го направи, ако го търси? Всеки може. Значи, аз започнах да го търся с моите приятели, с които тренирахме. Знаехме много добре. Тогава вървеше някаква информация по едни такива пътища за разни много духовни хора от Индия, от Китай. Значи нещо от рода на в едно село един китаец завъртял, предизвикал локално земетресение и умрял. Е такива легенди, нали, вървяха. Не звучи много хубаво да си хиперсенс. Да, наистина. Значи такива неща вървяха в пространството и ние ги улавяхме като антенки. Аз съм забелязал, че в съвременния свят такива свръхестествени способности се проявяват срещу заплащане. Защо така? Защо? Втори път говори за заплащане. Нещо за плащането ли имаш проблем? Не, интересно ми е просто. Да се върнем на интелекта. Той само за самоотбрана ли може да се използва или може и за атака? Ами аз съм го направил за самоотбрана, но го ползвам и за лечение. Може и за лечение? Да. Само с добри цели ли трябва да се използва? Може ли да се използва и с нещо лошо? Ако попадне в ръцете на лош човек. Добре, сега ако блокирам тук, някой го остава 5-6 часа, в един момент той ще почне да бъде съвсем друг. Айде да направи го с Косио, да кажем. Няма да го направя. Косио е хиперсенсуален. Той е доста сенсуален. И, нали не бързаме толкова, имаме още няколко минути. Зависи. Добре, ще го направим. Ти го хипнотизира и пък ние ще продължим да си говорим. Защо? Как си обясняваш това, че продължава да има болни и беззащитни хора, при положение, че ти си на този свят вече толкова много години? Тук опира вече до мисленето на хората и до школата. Примерно, нашата медицина е плод на съветската школа. Официалната медицина страхува ли се от теб? Защо? Аз съм представител на нея, аз имам такова образование. Взимаш им хляба? Мисълта ми е, че старата съветска школа още не е изветряла тук от нашите земи и за това. Например, тя приема, че Павлов учения, като светне лампата, носи на кучета кокали. Това го има и при американците. Хипнотизирай го по някакъв начин. Аз смятам, че кучета са учили Павлов, като светне лампата и носи кокали. И това е разликата между мен и официалната медицина. Добре, доколко хората са податливи на въздействие? Всички хора ли са податливи или... Всички. Естествено, разликата е плътността на въздействието. Добре, тогава вие Косио оказва ли сега някаква съпротива? Не, никаква съпротива не ми оказва. Аз ще реша кога да го направя и дали ще го направя. Ама сега ще е, нали? Ще се постарая. Добре. Иначе ще изгледа, че приказвам празни приказки, но не е точно така. В YouTube и в Фейсбук може да се види достатъчно това, което правя. Зависи, да. Случва ли се по някакъв... Това не значи, че ще излезе и лъжец, ако не направя нищо, не така? Абсолютно. Случва ли се да успееш да... Случва ли се още преди да успееш да проявиш свръхинтелекта си, да получиш някой свръхюмрук от някой много бърз? При самоотбрана. При самоотбрана. При опит за самоотбрана. Аз исках да ви кажа, че сай не е само да се самоотбраняваш, когато някой дойде да те удра. Значи тя е една система, която просто не се налага някой да идва да те удра. А на животни действа ли? Не съм проф. Или те не разбират интелекта и хапят? И защо да не разбират? Ги управлявам животните. Отивам в зоологическа градина, един там бизон. И му казвам да дойде и той идва при мен. От 100 човека идва при мен, примерно. А можете ли да обменяте мисли с него? Той няма мисли. Как да... Той няма мисли. Той е много на ниско ниво. Самоотбраната с интелект срещу огнестрелното оръжие? Кое е по-силно? Срещу огнестрелното оръжие. Ако някой извади пистолет, важи ли самоотбраната с интелект? Не. Куршум е тъп и не го разбира това. Значи, както е казал полковник Колт, при измисленето на пистолета, силите на силния и слабия се изравняват. Значи с излизането на САЙ,
слабия може да стане много по-силен от Между другото, джедайските трикове много приличат на това, което ти правиш в твоите клипове. Искал ли си права? Искал ли си пари от права? Какво? Някакви права дали си искал от тях, от Джордж Лукас? Не, от Ката Йода имахме разговори. А не е ли много по-сериозна самозащита, ако просто извикаш помощ? Ако се опаш, той да напада и му стане нещо. Значи си се защитил. Успял си. А може ли тази техника да предизвика болка у някого? Защо да предизвиквам болка? Защо да мислите по този? Не, питам, не знам. Значи, моето кредо е, той Цезар го е казал, живей честно, не увреждай никому и всеки му заслуженото. Чудесно. И когато кажа всеки му заслужи, всеки вика, някой трябва да го ударим по главата, защото това заслужава. Аз казвам, не, трябва да го поощрим, че е направил нещо хубаво. Нали? Да. Трябва да сме положителни А за просто. хората без особен интелект, може ли примерно да приемем, че щангата или някакво желязо е по-добър метод за самоотбрана? Сопата. Имам предвид, всеки ли дори най-тъпия може да усвои самоотбрана си интелект или не? Ама защо най-тъпия, за какво му да го условява това? За да се Той е тъп и затова го бият. И той може да поумнее. Защо да му не правим лоша услуга, нали? Тоест, боя изгражда. Ама вижте какво, на мен ми се обаждат постоянно и във Фейсбук, и в Скайпа, и по телефона. Едни млади хора, значи аз ще правя едни клипови сега и ще ги пускам, нали? Но ще пиша строг родителски контрол, забранено за лица под 30 години. Има ли нещо? 30. Да, бе, 30. Ами много незряло, много незряло. Много... Ма то тук има такива под 30. Какво да правим? за тях Направо не става да не Има ли говорим. нещо като Те са друг случай. тъмната страна на хиперсенс, такива злоупотребяващи ученици? Има, да. Как се бориш с тях? Аз не се боря с тях, защото нямам контакт, но в Дюселдорф имах миналата година контакт с нещо много страшно от един руснак, има институт в Москва, няма да го споменавам името. Вейдер. Не. Не е Вейдер. Просто беше един плевел, един капан. В един момент една много красива сграда, някъде 26 милиона евро, и ни хора ме извикаха, защо всичко върви на не знам къде. Сега попаднах в един капан. И в един момент нищо не ти се прави, една летаргия, не можеш и реагирах много бързо, се измъкнах от цялата история, но е страшно. Прочетахме, че можеш да въздействаш и на певци да пеят по-добре. Да. На това ли се дължат огромните успехи на българската музика напоследък? Не. Не. Най-интересното е, че тази, която съм направил, невероятна оперна певица, не може да се намери работа. Какво е най-необикновеното нещо, което си правил с човек, който идвал при теб? Или по-точно, какво е най-необикновеното нещо, което е постигал някой, който идвал при теб? Да лети, примерно, такива неща? Не. Тази година ще работим с колегите по телекинеза, левитация. Да не успеем. Ще взема и вас, ако мога да пръкна, ще взема и вас. Няма граници интелекта. Да. Би трябвало да може да... Така, служи си ръцете на... Тарадан, колеги. Можеш ли да ги движиш? Тежка въздействаща музика. Така. Най-невероятното нещо, което съм правил... Наистина не можах да си мръдна ръцете. Станаха ти тежки, така ли? Да. Добре. Най-невероятното нещо, което ви отговоря. Стига, тихо. Кажете най-вероятното нещо. Невероятното нещо. Идват при мен с едно дете преди 20 на години, което е на година и 3 месеца. И главата му сплескана, жена с майка си, майката с бабата фактически. И главата му сплескана, като, както казват по хаско, каун. Такава сплескана черепа. Слагам си ръцете, двете ръце. И плочките на черепа почват с това темпо да се наместват и главата стана овална. Вау. И тогава бабата казва, о Боже, аз викам, не пред хората. Добре. Тъй като имаме и ние някакви детайли по главата за доизглаждане, предлагам, докато го направим, да видим едно видео, колеги. То показва нашия опит в бойните изкуства. Пускайте, колеги, поне за това не се изиска много интелект. Господин Пръшканов, как определихте това последно действие? Гигасенс. Гигасенс, да, това е невероятно. Този ход. Това е силата, Това е мъжката сила. българската сила. Мъжката сила. Окей, вашия курс. Колко струва един курс по самоотбрана при вас и накрая има ли изпит? Това сега е много относително, колко струва. Примерно едно семейство, което може да си го позволи. Най-хубавото е да се бъде баба, дядо, майка, баща, деца. Цялата фамилия. Нали? Защото те влизат в един екип и почват да си помагат един на друг.
А какъв е накрая Иначе резултатът? дойде Изпитвате ли ги? бащата, той се научи на хиперсенс ще ги и направи почва да луди тормози Да. мама. Значи е опасно. Мама не му пусти и смятай. Значи, Бащи... Нека тези, дето бяха преди мен тук. Сега, разработваме един проект в Рурска област с едни много отговорни хора в Германия за всички учители, които са в областта. Това са 150 хиляди души близо, за да може да по линията за ненасилие. Значи учителите, обучени по този начин, ще тушират агресията на учениците. Супер. Ето една идея за Като какво каза става. Рурска област, прочетахме също така в сайта, че можеш да откриваш и полезни изкопаеми, руди и така нататък. Доколко е вярно това и защо все още няма твой паметник в Перник при положение, че Що с тяхната Перник? индустрия се е крепи Ай, на деве, твоите не ни да- открития. Да, бе, Перник. Добре, какво аз съм свикнал с тези неща. Хората около мен са свикнали с тези неща. Това, че на вас ви е непривично, и аз чувствам неудобно в момента. Напротив, Ама интересно ни е. на нас не сме Вас ви е интересно. интерес. Добре, мога да променям времето. Мога да намирам полезни изкопаеми, нефт, термални води. Мога да ви науча вас за 10 минути да ходите да намирате вода и каквото и да е. И какво от това? Водка. В смисъл, знаете къде е кранчето на Как да чешмата намираме ли? водка? Аз... Не е кранчето с пръчки и такива. Ще ви науча. Защото за 10 минути аз мога да ви науча къде има вода. Там с туалетните, отивате, излизате малко Той е в дясно. чашата пред тебе, тя не я виждаш, Да, за ето туалет да ви говориш. Не я виждам точно така. Аз говоря за вода. Много неща могат да се направят и аз съм просто със свръхестествени способности. И в един момент, като падна в някаква такава среда, която не привична за мен и почва да му обвиняват, че ги могат тези неща. Аз какво да направя? Обвиняваме, напротив. Не. Тук се надявам да се добре. чувствате като у дома Говоря. си. В това студио се надявам да се чувствате като у Искам дома си. отново да повторя, че Аз аз се чувствам много добре. преди Публиката малко е много наистина добре. не можах да си дигна ръцете в първия момент. Не искам да ви направя на всичките това да ви го демонстрирам, защото може да има хора с някакво здраве, по-увредено. Проблеми с здравето. Защото почват да се появяват бариери и аз активирам, вие се напъвате и в един момент някой ще изгърми от цялата работа и няма да съм аз. Сега, как ще се чувстваме ние с тук тези хора, които са го организирали, ако на някой от вас му стане нещо? Това прилича ли на Има тока, застраховки, между другото? спокойно. В тока, ако се хванем един с друг и първия бръкне в контакта, последния ще го удари ток. Това прилича ли? Напомня ли на това в нещо? джоба може и друго да стане. Не прилича. джоба е с дупка. Аз ви казах, ние сме в една обща система. Влияем си всички. Ако искате, ще ви направя един хиперсенс сайт тест. Искате ли? Да. Добре. Ето сега. Пак. Колко си дигнаха ръцете? Доста, да. И аз видях. Да. Сега двете ръце. Ето. Така. Да. Ваши приятели ли бях? Това е ли? Не, Оставени само лица, не? един седеме тук, няма други приятели. А нещо на нас? Какво на вас? Какво? Не знам. Ми да срещате повече жени като тези, които бяха. На Косо, при мен. можете ли да Косо. му вдигнете нещо сега, примерно? Вижте какво сега. Най-хубавото е... Добре, ето правилно го на Косо да е половата кула в София. Айде. Той си е по принцип. Това не е... Благодаря. В София говорим, Той не за сам тук. си го направи. То ние... Да. Добре, да знаете, че ако, скъпи зрителки, ако имам акт с вас, да знаете, че той е... Трябва да му благодарите. Поемам отговорността, но не и за бебета. Поемам отговорността, но не за бебета. Да се разберем. Да, и аз така предполагам. Сега, всичко това, което го говоря и го правя, то може да бъде вкарано в компютъра и усилено до невероятна степен. Мога да ви демонстрирам една технология от бъдещето. Затова не съм ви Да, запределил. абсолютно. И ето това е една MP4, най-елементарна. И на нея има един запис, който изразходва минимум енергия от батерията. Но има колосално излъчване. Значи свински, крокодилски, слонски грип за 15 минути с... Лекува. да, се маха. Да, нека да чуем. Има ли някой в залата с такова нещо? С настинка или грип? Жалко, че няма... Крокодилски грип. Жалко, че няма 15 минути до края на предаването. Няма. То за минута става. Сега ще дам пак на Косио Добре. или на някой друг, кой иска да го пробва. Аз също искам да го пробвам. Добре. Айде, той сега не е. Само сети, нека така. Да. Така, значи така си го слагаш тук пред и ще гърлото. усетиш за какво става въпрос. Това е един общ сеанс, който е увеличен 35 милиона пъти. Значи аз успях да го постигна това, въпреки че всички най-известни изобретатели в тази държава се опитваха да правят нещо,
Аз успях за една седмица да направя това изобретение и още 4 такива. Добре, мисля, че вече сме готови да се впуснем в интелектуални битки. То съвсем скоро, защото слагаме край на третата ни тема. Но преди това нека да благодарим на Митко Парашкевов, че не ни увреди мозъците.